Здравейте, приятели на радио и телевизия 999. Наш слушател ни потърси, за да разкаже за полицейски произвол, който му се е случил на работното място от униформен полицай. Вижте записа и чуйте разказа на господин Китанов. На кадрите от охранителната камера на бензиностанцията се вижда, че инцидентът се случва на 16 декември 2018 година, около 20 часа и 40 минути. Тогава патрулен автомобил на Велинградската полиция спира на бензиностанцията. От колата слиза патрулиращ полицай в униформа, който след кратък разговор напада Иван Китанов. Имаме си дразги с един полицай, Тодор Мавродиев. От колко години вие разправяте с въпросния полицай? От половин година. Други разговори имали ли сте? Имали сме, да. И всичко е протичало нормално. И въпросната вечер дойде на работното ми място и започна да ме блъска и да ме удра. Той униформен ли беше? С униформа, с служебната кола. За първи път ли имате с този полицай разправия? Да, за първи път. Имахме кратък разговор и след това се стигна до саморазправа. Униформен, явно в работно време? За мен просто не трябва да бъде полицай той. Подал съм жалба в нашата полиция. Оттам съм пратил писмо на министъра в София. Ако има държава, би трябвало да си... Потърсиха ли ви от полицията, от министерството? Не, все още не, нямам отговор. От полицията ни взеха показания и на двамата. А как се обяснявате факта, че някой на подобна позиция си позволява да прави нещо подобно? Нямам представа. Имам запис от видеокамерите, ще ви го предоставя и вие си направете извода за какво става въпрос. Ако не получите реакция от институциите, какво бихте предприел? Не съм го мислил за сега. От областната дирекция на МВР в Пазарджик казаха за 999, че същата вечер е получен сигнал за инцидента. С заповед на директора на районното управление на МВР в Велинград е сформирана комисия и се води вътрешна проверка, която да установи виновността на полицая. Това беше историята на господин Китанов, който ни потърси, за да я разкаже единствено и само при нас. Тук остава отворен въпрос. Трябва ли служебно лице с униформа и на тази позиция да решава проблемите си по този начин? Остават и други съмнения. Дали това е единствения случай, в който служител на държавата си позволява да се възползва от заеманата от него длъжност за постигането на лични цели? Дали това не се случва и по високите етажи на властта – кметове, министри, депутати и други? Все въпроси, на които сами можем да си отговорим. Ако и вие имате подобни видеа или информация, свържете се с нас.